С балконна централа можете веднага да започнете да произвеждате собствена електроенергия. Електроцентралата произвежда между 750 и 1200 кВт-часа годишно, в зависимост от местоположението и ориентацията си. На практика това са соларни панели, които закрепете за балкона си или слагате в градината. Поставете ги на слънчево място без сянка и може да спестите до 800 лева годишно от разходи за електроенергия. Микроинвертора на Huimails с мощност 800 вата е надежден и сигурен избор за балконната централа. Той предлага висока безопасност, чрез интегрирани защитни функции, лесна инсталация и дълъг живот дори при резки промени на времето. С безплатното приложение на Huimails можете по всяко време да наблюдавате производството на електроенергия и да регулирате мощността на микроинвертора. Микроинвертора се включва директно в контакта с предоставения шококабел. А сега да разкажем и за самите панели. Взехме два 440-ватови бифазиални монокристални соларни модули с 30 години гаранция за производителност. Чрез тях може да произведем до 25% повече енергия при същата мощност, за разлика от обикновените соларни панели. Това става възможно с използването на слънчевата светлина от двете страни на модулите. Поставете бяла плоскост зад панелите за максимална производителност. Модулите са от най-ново поколение, което им позволява да произвеждат електроенергия до 2 часа по-дълго на ден, особено сутрин и вечер, когато нуждата от електроенергия е най-голяма. С балконна централа можете веднага да започнете да произвеждате собствена електроенергия. Електроцентралата произвежда между 750 и 1200 кВт-часа годишно, в зависимост от местоположението и ориентацията си. На практика това са соларни панели, които закрепете за балкона си или слагате в градината. Поставете ги на